Здравейте! С анализа и коментара на новините в още от деня, ето какво ще видите днес. Как личните лекари ще определят кой се нуждае от PCR-тест? Кои са най-критичните места в страната, където лекарите се налага да овладяват заразата? Гост – заместник-председателят на Българския лекарски съюз, доктор Николай Брънзалов. Икономически мерки – как в криза се прави бюджет? Дискусия между икономистите Емил Хърсев и Владимир Каролев. Притеснителният брой новозаразени с коронавирус и големият брой заразени медици е причина и днес да започнем предаването с тази тема. Тук и заместник-председателя на Българския лекарски съюз, доктор Николай Брънзалов. Здравейте и добре дошъл при нас. Добър вечер. Как личните лекари ще определят на кой да направят PCR-тест? Стана ясно, че вече те ще могат да го правят от началото на ноември. Как ще го определят? По клинични признаци. Защото, за съжаление, те повече са субективни. Но изброените признаци по нищо не се различават, това, което ние предлагаме, всъщност отдавна бяхме предложили, от упоменатите симптоми за взимане на PCR-тест от Министерска заповед 14 август тази година. Така че вариантите са два. Все още разговорите не са приключили в Министерството, но виждам желанието на всички страни това да стане факт. И предлагаме по този ред на мисли два варианта. Един е поне един от определени симптоми или констелация от няколко, друг вариант. Неотдавна сме ги написали тези наши предложения. Надяваме се да срещнем разбирането и нещата се улеснат максимално. Да, отдавна настоявате личните лекари да могат да издават такива направления, но знаем, че личните лекари разполагат с лимит от направления. Да. Какво ще се случи по отношение на тези тестове? Ще ги пазят ли те, за да имат до края на месеца? Не бих казал. Но основно наше предложение е да тези лимити или наречени регулативни стандарти, или както ще да ги наречеме, специално за PCR-тестовите не трябва да се отнасят. Вие настоявате за това, но срещате ли разбиране? Тези средства ни трябва да бъдат осигурени от бюджета на Националната здравна осигурителна каса въобще, защото той не е направен с тази цел. Той е направен за нормална обстановка, не епидемична обстановка. В момента се намираме в кризисна ситуация. И тогава трябва да се използват допълнително ресурси, за да можем да се справим с нея. Колко ресурси са необходими, за да не се стигне до там здравната каса да заплаща тези тестове и личните лекари да се ограничават в това да ги отпускат, ако има притеснение за изхарчените средства? Ами, ако се разраства епидемията и средствата за тези PCR-тестове трябва да бъдат заплащани от бюджета на Националната здравноосигурителна каса, горе-долу за цяла година в перото медико-диагностична дейност всичките пари, които са заделени за тази цел, а те не са заделени за тестване, може би сумата е се измерна с тях. Колко за милиона това е нашата... са това, доктор Брънзалов? Може да излезете над 100 милиона. Това трябва да са пари, които да се заложат в бюджета на Министерство на здравеопазването ли? Ами трябва да бъдат осигурени за тестването на населението на България. Дали ще бъдат за сметка на бюджета на Министерството? Нашето предложение е, това е един от вариантите, но все пак да минават през Националната здравноосигурителна каса, тя ще бъде само преразпределител на тези средства. Това трябва да се вземе политическо решение по въпроса. По време на преговорите срещате ли разбиране? Смятате ли, че тези пари ще бъдат осигурени и безлимитни ще бъдат тези направления? Определено срещаме разбиране. Нашето предложение е да бъдат извън регулативните стандарти, защото някой може ли да кажете колко ще бъдат заболелите след 5 дена и колко от тях ще се нуждаят от тестове? Като гледате разрастването на епидемията и увеличаване на броя на заразените, смятате ли, че следващите един или два месеца ще има пик на заболеваемост? Имаше вчера една прогноза, че по 1200 на ден ще станат заболелите, ако с тези темпове се разраства пандемията. 1200 на ден ще бъдат детектираните носители на вируса. Най-вероятно това имат предвид.
Това не означава, че тези хора са болни. С разширяване на обхвата на тествани пациенти, естествено, в нашия документ изрично е написано само при клиника, само при оплакване, защото много хора се тестват и без причина, или защото искат да пътуват за граница, или защото... Или защото са притеснени, че са били в контакт. Ние говорим за хората с клиника. Проблема е детектирането на този болен, поставянето на диагнозата. След което и той бъде тестен, ние получаваме информация, общо практикуващи лекари, всички лекари, че този пациент е тестен, дал е положителна проба PCR и кои са му контактните от първия ред и те да бъдат карантинирани. А те ще бъдат ли изследвани? Те трябва ли да бъдат подложени на PCR? Тест личните лекари обикновено имат за пациенти цели семейства. Ако един с положителен PCR тест, другите ще бъдат ли подлагани на тестване веднага? Личните лекари няма да правят епидемиологично проучване. Личните лекари преглед... Въпросното заболяване не се различава като протичане, да кажем, с някое друго. Но за всяко заболяване си има те нареченото гайдлайн, поведение, което трябва да следва лекаря, за да постави по-бързо диагнозата и съответно да последва по-благоприятен изход от лечението. COVID-инфекцията по никакъв начин не се различава от много други останали заболявания. Проблема е поставянето на диагнозата. Поставянето на диагнозата за момента, обективен принцип, защото всички тези симптоми, които съобщават пациентите, те са субективни. Ако някой знае обективен друг, освен PCR теста, нека да го даде с удоволствие, ще го приеме. Добре, представяме си, че един пациент отива при лекаря си с зачервено гърло и с хрема, без температура. Какво трябва да е поведението на лекаря в този случай? Просто... Това COVID ли е или не? Така лекаря не може да каже веднага. Първо трябва да го прегледа, дали няма друга обективна симптоматика. И когато са налице част от тези симптоми, плюс оплакванията, защото един от най-обективните симптоми, примерно, е температурата. Тя може да извади доктора един термометър и да премери температурата в кабинета. Ако е дошъл в кабинета, защото голяма част от пациентите ни комуницираме по телефона. Дистанционно могат ли? Познаваме ги от години. И след като знаем, че той е заболял, проявява признаци на температура, затруднено дишане, влошава се, не е необходимо този пациент да бъде извикван в лечебното заведение, за да има контакт с други. Как ще му се издаде тогава направление да отиде той да си направи тест, ако не отиде в кабинет? Нашето предложение е това да може да става по електронен път. Съществуващата COVID платформа, ако се надгради, ние отдавна апелираме за това. Аз самия за първи път, когато споменах тази наша идея, има поне 3 месеца от тогава. Тя е еднопосочна. Ние само получаваме информация кой е заболял и кой е карантиниран. И тази информация РЗИ я има от лабораториите, които са установили съответните пациенти. Ще стигне ли времето до 1 вариант? Ще стигне ли времето до 1 ноември, за да може тя да бъде надградена така, че да се издават дистанционни направления? Ами аз не мисля, че е толкова трудно. Да, не съм специалист в тази област, ама те нашите предложения са от 28 август. Ако някой си беше направил труда до този момент да ги погледне и мисля, че отдавна ще да бъде решен проблема. Кого визирате, кого визирате под този някой? Кой не ви обърна внимание, а пък сега се взима решение наистина вие да издавате тези направления? Ами на практика до преди няколко дена, преди рязко да ескалира ситуацията и да се увеличи рязко броя на заболелите в България с коронавирус, нямахме отговор от нито една институция, която да се беше заинтересувала. Аз знам кой е прочел, кой е взел отношение. Няма да го коментирам в публичното пространство, но на практика реакция нямаше. И това е, между другото, така, доста неприятно. Не би било добре по никакъв начин хора от съсловието, каквито сме ние общо практикуващи лекари, когато, и който и да е друг от нашето съсловие, когато има някакви предложения да ни бъдат надлежно разглеждани. Казвате, че тези, които трябва да вземат решение, Министерството на здравеопазването и може би още някой друг, са закъснели. Да, естествено, тук трябва да се обсъдят нещата и с представители на Националната здравноосигурителна каса, с
съответно с резиитата и така нататък. Нека, ако имат нещо против нашите предложения, нека да ги кажат. Доктор Брънзолов, още едно предложение се коментира в предишните два дни и то е дали личните лекари да могат да правят тестване на своите пациенти в кабинетите си или да ги пращат в лабораториите. Това възможно ли е? Това ще бъде прецедент в света. За първи път ще бъде въведено в България. А това предложение там, сериозно ли е отправено към вас? Там, където се преглеждат хора с хронични заболявания, които се знае много добре, че те са изключително рискови, тези пациенти. Да се вкарват пациенти суспектни за COVID, да се прави пробонабиране в кабинета на общо практикуващия лекар, след като следващия пациент може да дойде да му се изпише инсулина, примерно, и той да заболее, защото в нашите кабинети, колкото и да взимаме всички необходими мерки, ние нямаме тази степен на защита. А и никакви лични предпазни средства не дават 100% защита от COVID. Общо практикуващите лекари на практика ще се превърнат в медици от първа линия, след като започнат да издават тези направления и да преглеждат COVID болни. Ами вижте, това, че никой не го признава, не означава, че те не са медици от първа линия. След като критериите за тази първа линия са свързани с там някакви 1000 лева и това е определящето, и почти всички колеги, които работят по настоящото определение за работещи на първа линия, имат проблема и с взимането на тези средства. Значи, колко са общо практикуващите лекари в България? Около 4100. За такива средства говорим, те да получават, тези хора да получават по 1000 лева. Това не, е вашето настояване, така ли? За 1000 лева да получават, първо трябва да се обясни на обществото, че работещите в първичната извънболнична медицинска помощ са хора на първа линия при всяка вид заболяване. Второто нещо, което не става въпрос за 1000 лева, нека като сме частни фирми, защото ние сме регистрирани по търговския закон, но все пак се опитваме да се борим с една епидемия и не сме получили до сега абсолютно никаква помощ от държавата. С изключение на две маски. Проблема е сериозен. Ще продължаваме да ви каним при нас, за да дискутираме тази тема, защото издаването на направленията тепърва ще започне. Благодаря ви за този разговор в нашето предаване. Останете с нас и след рекламите ще говорим за икономическата криза и как може да се излезе от нея с бюджета за следващата година. Колко голяма е кризата в икономиката и може ли с бюджетни похвати и политически решения да се излезе от нея? Тук са икономистите Емил Хърсев и Владимир Каролев. Здравейте и добре дошли. Добре. Въпросът е много голям, но да се опитаме да измерим колко е голяма кризата, в която сме. Господин Хърсев. Слава Богу, че не е чак толкова голяма. Аз мисля, че прогнозите за минус 7%, т.е. 7% спад на брутния вътрешен продукт тази година няма да се сбъдат, надявам се. Т.е. по-малко ще бъде ефекта от това свиване. Но така или иначе, както всички страни в Европейския съюз и в света, разбира се, и България е засегната, не от най-засегнатите в кризата. Не мисля, честно казано, че с бюджетни похвати би могла да се реши която и да било криза, но биха могли да се намалят негативните въздействия върху отделни отрасли и групи хора, които са от най-засегнатите. Въпрос на политическо решение, което означава въпрос на избор на по-малкото зло за мен. Ще говорим за тези политически решения в течение на нашия разговор, но господин Каролев, спадът в потреблението обикновено е това, което потребителите ние виждаме по собствения си бюджет и по затворените магазини понякога. Какви обаче показатели са тези, които трябва да ни подскажат, че може да се излезе от кризата? Аз първо не съм толкова оптимист като Емил. Даже 5 милиарда да спадат, това е около 6 милиарда лева. Нали, 5% имам в предвид, ако стоим на брутния вътрешен продукт, защото по план трябваше да е 126,8 милиарда лева. 5% си 5%, според мен ще е повече от 5, но всъщност съм съгласен с другата част на неговото изказване, че няма да има пропорционално засегнати. Ще има някои хора и индустрии, които са много зле и други, които нямат толкова много да се усетят. Кои са показателите? Вие правилно сте казали потребление, защото основният компонент на брутния вътрешен продукт във всяка една страна е потреблението.
И ако Хърсев е прав, това ще бъде най-вече защото хората не са усетили още, че има криза и не са си намалили потреблението, защото спестяването на населенията... Други въпроса, че има някой без много спестяване, но общо са 50 милиарда лева и малко отгоре. И когато има криза, това е една криза дошла от външен шок, наречен пандемия, аз добавям към него инфодемия към тази дума, поради което хората, които са им намалели доходите, хора, които нямат работа, все още имат спестяване, те използват тези спестяване, поради което потреблението не е толкова намаляло. С изключение на затворени хотели, примерно летния туризъм, с изключение на малките хотелчета, които работеха с местни, с българи и с хора, които могат да отидат до България с кола, съседите, нито и много малко големи хотели отвориха на Слънчев бряг. Примерно. Също се случи през зимата, ако продължават тези рестрикции. И ако и ще свърша с това, че не, ако нещо е ясно към днешна дата, че нищо не е ясно какъв ще е спада на економиката на България. Господин Хърсев, господин Каролев ви определи като оптимиста в този разговор. Да, също мисля, че е така. Аз си казах, че това е надежда. Нали? Аз се надявам да е така. Нали? Последно, това, което видях като данни, е, не зная дали то е определящо, че износът за август бележи известен растеж. Колко дълга трябва да е тази тенденция, или този растеж, за да може да се превърне в тенденция? Значи, за съжаление, това са неекономически фактори, които определят в момента нашето развитие. Както кризисните процеси, така и изненадващите в някъде лъчина надежда. Резултат за това увеличаване на износа е от така нареченото скъсяване на логистичните вериги. Значи нещо, което се е внасяло преди от Китай, от Индонезия, Азия, така или иначе в момента крайният потребител на пазарите в Европа, на европейските страни, изобщо търсят да го доставят от някъде по-близо. От това някои български производители спечелих. Просто това, че се пренасочват в момента експортните процеси, нали, в света изобщо. Но не от много добра конкурентоспособност, не от някаква икономическа конкурентоспособност, превъзходство, нали, се получава това чисто ситуативно, поради влиянието на един биологичен фактор. Да, го кажем, така. Да, но все пак да отговори конкретно на въпроса, той отговори много добре, но аз конкретно питах месечни данни. Месечни данни въобще не се използват. Даже и тримесечни данни. Понеже питахте тренд. За да има някакъв тренд, трябва да минат поне 6 месеца. И за съжаление, в момента не може да говорим за някакъв тренд. Нито за подобряване, нито между другото и за влошаване. В момента просто трябва да видим как ще реагират българите с потреблението си. Дали ще продължат да потребяват. И дали ще искат да им намалят сериозно спестяването. Но в крайна сметка България, а и света ще почне да се оправя, когато рестрикциите намаляват. И тук има една добра новина. Над 12 000 бяха миналата седмица са подписали петицията на трима професори от Оксфорд, Станфорд и Харвард, че специално локдауните са лошо решение. И включително СЗО, Световната здравна организация, ще използвам моят светист език, обърна палачинката. И те казаха, че не трябва да се правят такива затваряния, говоря за цели затваряния на страни имаше, ако си спомняте, на граници имаше, включително имаше и който е нарушение на европейското право, да не те пуснат от Чехия в Унгария или от Унгария в Австрия и така нататък. Такива ако намерения това се случи на ново, няма. Ще има мега сериозни проблеми, защото хората ще се усетат, че няма да е кризата времена, ще почнат да пестат, т.е. да харчат по-малко и тогава вече 7%-то ти надежда ще стане... Пак ще кажа нещо цветищо. Надежда го вежда. Има един български, стара българска приказка. Понеже се заговорихме за потреблението, когато потребителите започват да ограничават своето потребление, страда бизнеса. Ще ви покажа едни снимки. Колегите ще ги покажат на нашия екран. Те са на едни затворени магазини на Дондуков. Сега ще ги видим. Ето това са. Те са много. Преброих ги, дадох си труда и ги преброих през почивните дни. Това е микробизнес, който много трудно получава държавна подкрепа, който много трудно стига до тази мярка 60-40. Как се възстановява подобен срив за микропредприятията, за средните предприятия, които казваме, че са гръбнака на нашата економика, които държат така в кондиция българина?
За съжаление, рецепта няма и аз, честно казано, не вярвам мерките, които до сега са приложени, да могат да бъдат използвани точно от тези, които по време на кризата, в смисъл, просто изчезват, затварят. Помощта е за живите. Да. Аз само малко по-широко, ако има време. Значи мерките, мярката 60-40 и мярката 10 000 на калпак, работят за тези, които все пак имат приходи. Ако, и които са си платили данъците, защото май това беше едно от условията. Да, осигуровките, данъците. И даже да. Позволиха с тези 10 000 си платиш и данъци. Но, например, това наистина спаси ресторантьорския бизнес, сладкарници и така нататък. Защото и също ги спаси намаляването на ДДС-то от 20 на 9%, макар че аз съм противник на намаляването на ДДС-то по принцип. Но в случая, особено като си ми прит, че там ДДС-то от 20% слава върху целия им оборот. Т.е. върху заплата и всичко, това помогна. Но, примерно, тук имаше, не знам какво е било това, кой някакъв магазин, който първо дълго време хората не влизаха вътре, защото беше забранено да се влиза. И освен това, ако на този магазин оборота му е 5000 на месец, от които 2000 наем, и сега е станал 1000 на месец, как той да издържи? Поради което, за да се оправи, за да се отворят тези магазини, просто ще се повторя, но трябва да се отвори икономиката, т.е. да няма рестрикции. Нека да говорим за начина, по който се прави бюджет в криза, защото съвсем скоро, може би в началото на следващия или още в края на този месец, ще се заговори за бюджет 2021. България бюджет се правят по инерция, нали? Тоест, каквото се е разходно. Все пак ние сме в пандемия, в криза. А не мисля, че копи-пейст ще бъде приложено и сега? Няма друг начин да се направи бюджет. Значи, обикновено... А това не е лошо, че е копи-пейст в нашите условия. Това означава стабилност. Просто не правиш революции, които са опасни. Ама чухме сега от доктор Брънзалов. Той каза, 100 милиона са необходими, за да могат да се направят PCR-тестове допълнително на тези, които ще се окажат заразени или с подозрение, че са с COVID. Ама това са едни допълнителни пари. Премиера каза, 460 милиона допълнително ще се дадат за здравеопазване до година. Ще се преизчисляват пенсиите за тях от... Ето, нашите колеги, редактори ги изписват. 460 милиона повече. Преизчисляване на пенсиите, добавки за всяко дете. Да. Това са допълнителни средства. Ами първо, защо това трябва да стане? Ще започна с добавки за всяко дете. Това ми е най-любимия популизъм. И това е социална политика. Ще обясня защо. Аз лично разбирам, че има хора, които разчитат на тези добавки. Много, не знам. Но има и много хора, които не разчитат. Слава Богу, аз съм бил тези, които не разчитат. И моята внучка, и тя няма да разчита. И защо аз социално за всяко дете? Защото ако не се дава на такива хора, като мен и моите семейства, които нямат нужда, ще има повече пари за тези, които имат нужда. Също отнася и за преизчисляването на пенсиите. КНСБ вече не знам, говорят. Не, те говориха за 30, за 20% увеличаване на заплатите в цялата администрация, защото те основните им членове на КНСБ са в администрацията, плюс в държавната енергетика. Но пенсиите, аз живея в комплекс, където има пенсионери доста. Ма няма нито един беден пенсионер там, защото знам колко струва да живееш в този комплекс. Добре, значи сега, трябва да има. Тези хора могат да имат ниски пенсии, обаче имат други доходи, за да могат да си позволят да живеят в този как комплекс. Как обаче ще бъдат измерени, премерени и установени тези хора? НАП е за мен най-добре миналата, и бих казал, че почти са минали в 21 век от гледна точка на електронизация. Се казвам почти. За разлика, примерно здравната каса. Поради което НАП съвсем спокойно може, има базата данни, да види кои, ще използвам пенсионери, наистина живеят само от пенсии. И кои не живеят от пенсии, им се тази пенсия 300 лева или 3000 лева, защото има и такива пенсионери. Добре. Поради което политиката на Калпак, която в момента ГЕРБ води, за мен е очевидно предизборна. И ако вземат да спечелят изборите, как ще го изпълняват това, което предлагат, не знам. Тези допълнителни 50 лева отново на всеки пенсионер. Нали, кой пенсионер, който има 10 000 лева доход от най-ми, се интересува с 50 лева повече? Господин Кърсев. Но това е 120 милиона лева на месец.
Нали, между 120 и 140. Как с тези заявени мерки може да се направи бюджета за следващата година? С всичките тези, разбира се, че няма да може. И БХ ще трябва да остане с огромен дефицит. Слава Богу, няма такава тенденция. Обикновено караме на пладнешки балкански пазарлък. Той се развих някъде около Димитров ден започва. Това е бюджетният цикъл и около Никол ден всичко е приключило, защото бюджета трябва да се приеме. Обичайно сега се надават. Нали? Аз искам 30%, други искат 20%. Още един пример, извинявайте, да. Пак нали, да не кажа, че аз съм против децата. 300 милиона лева гледам си Пищова за издръжка и това го казва министър с гордост. За деца в предучилищна възраст да сравнят таксите от 3 до 6 години. Ама защо на всички трябва да се намалят таксите от 3 до 6 години? Трябва да се намалят на тези, чието родители не могат да... Таксите за детските заведения ли? Трябва да се намалят на тези родители. Даже трябва някои родители, които не могат да си плащат, нула такса трябва да плащат. Пак казвам, каква е тая неравновавка, какво е това социална политика ли е за хора, които могат да си платят, нали, да им намаляваш таксите. А тоест, какво? И защо 300 милиона отново за това? Ако ги добавите всички, аз ги смятах веднъж, са 4,7 милиарда лева допълнително. Нали, над бюджет 2020. А тази година брутния вътрешен продукт, вече казахме, ще спадне между 5 минимум и не знам 7 и колко нагоре. Изеха 5 милиарда лева за заеми, малко под 5, защото е 2,5 милиарда евро. Част от тях обаче отидаха за рефинансиране на други задължения. Част трябва да бъдат, имам пред държавни, част трябва да бъдат използвани за кофинансиране по европейски проекти. Част, обясни Деница Сачева, ще бъдат използвани за тези мерки, ама Сачева не обясни, че всъщност ние взимаме заеми, които ще ги връщат нашите деца и внуци. Понеже казахте европейски проекти, не е прият все още бюджета на Европейския съюз, нали така? Не греша, скоро няма и да се приеме, да. За съжаление. А това какво означава за България? Защото оттам идват европейските пари. Да, значи, първо, въздействието на европейските пари е силно преувеличено. Значи, няма това чудотворно въздействие. Става въпрос за някъде около нетно 2% от брутния вътрешен продукт. Но и те много изглеждат, защото, нали, да не забравяме, че една част, 1,2 милиарда ние но даваме. Но те пък се дават целево, нали така? Те се дават целево така за бизнеси целево. Значи, и за хора, които имат нужда от тях. Хора. Сравнение с хората, които живеят в България. Това имаше преди той. Да, и има някои, които не може да купат 100 Бентли, ако няма пари от Европейския съюз. Не са най-важните. Не е това гигантския проблем. Слава Богу, ние не страдаме от това, което списание Economist преди два броя публикува един огромен водещ материал и го нарече шок от спасението. А именно, че в момента се харчат пари без изобщо идея на какъв е резултат от това, което се харчи, с трупане на дългове, които държавата не може да понесе, с разбиване на икономиката. Да, накупаците не могат да понесе. Именно. Държавата пари няма, аз няма сумра да го казвам. Да, бе, накупвайте се. В крайна краища нацията, която плаща издръжката на тая държава, не може да понесе. И наистина въпросът ще седи все по-остро. И за това бюджетиране. Няма начин и да се поставят безумни искания, включително с цената да не можем да понесем едно или друго нещастие. Ама какво е това искане за 20% увеличение автоматично на заплатите в държавния сектор в условия на криза? Кой да ги плати? Къде ще стане това? Вие казахте, че как да стане? Против това то намаляване да 15% на ДДС. Господин Хърсев, 15% ДДС е искане на КНСБ. И то се дебатира и сигурно ще влезе в тристранния съвет. Няма как да се получи това нещо категорично. Просто не може да го издържи нацията. Това означава списал да не могат да станат всичките тези разходни и мероприятия, които са замислени. Няма откъде да се платят. Дългове няма откъде да вземе в продължение, при положение, че ние нямаме капацитета да ги обслужваме. А това ще се случи, ако намалим основния приходоисточник. Никой не си е намалил данъка върху добавената стойност в кризата. Да, намалението на данъка върху добавената стойност, което беше предоставено като някаква защитна мярка, помощ за отрасъла на ресторантьорите, ние взимствахме всъщност от Германия. Значи това е класическа вносна мярка. Германците го направиха същото нещо. Добре, и много кратко за финала искам да ви попитам, защото времето изтича. V-образна криза възможно ли е да е отдавна тази, не. Която в момента отдавна не, беше V-образна? Ние сме долу на долу сме. И колко дълго ще стоим там, според вас?
Вижте, не икономически процеса, ако беше породен в икономиката, да му намерим причината, корените и резултата. Той е внесен от медицината. Ясно, че не е V-образно. Да. Какво образно ще още да е? Отдавна сме минали долната точка и вече лазим по лъто долу на дъното. Благодаря ви. Започнахме малко оптимистично, завършихме песимистично. Благодаря ви за този анализ. Така се разделяме. Останете с БНТ и играта Последният печели с Орлин Горанов. Довиждане от нашия екип.